мощност за получаването на електролизата, се получава един добър коефициент, който за това нещо е порядъка на 3,3-3,5. Тоест, корейците, които го предлагат 2200 вата, ни от плексигласкът стандартни. Всичко е нераждавейка заварена. Тук говорим за налягане. Налягането е голямо, да. И целта е тези меркучи са оставени на хобе връзки, за да може това нещо да, ако не дай си Боже, нали, клапане, но разширителният съд е 6 литра. Това нещо, което поема хидравличният удар, нали, ако се стигне до там, тъ, въпросът е с скъпото съоръжение да бъде спасено. Това е цялата работа, нали, което има си манометър, термометър, тук има датчик, който е за температура, който може да се направи при дадена температура, да изключваш клетка. Значи тая клетка реално може да работи на параметри до към 150-60 градуса без никакъв проблем и налягане, но клапана е изпуска на 2 атмосфери и половина, то е долу-горе около 115 градуса. Да. Нали, затова е експериментална клетка за бан, за да мога работи с вакуум, да мога работи с температура, да се охлаждат, ако искат да се нагряват. И така, ето тук на хронометър, че... Значи той ще натисне старта. Така. С цялата това? Сега, за колко значи, време? Какво? Значи, виж сега, напрежението на едната клетка е 12,2, на другата напрежението е 12,92. Значи средното напрежение е някъде... около 12,1 волта. Е, сега ще му примерим и тока на това нещо. Да ти покажа нещо. Значи тока е 46,2 ампера. Само за момент. Имаме 46 ампера. И 2 десети. Така, умножаваме го по 12,1 волта, защото едната клетка е на 12,2. Другата е 11,9. Средно ни се събира 12,1 волт, за да сме точни в замерването. 46 подведено така и получаваме мощност 559 вата по 12,1. Вкарваме го и нещо в памета. Ето е памета, 559 вата. Ей, сега правим и мерим добива. Така, само за момент изчакай така. Дай кръченцето. Ей така, така. Това е връзка, защото бях направил една... Просто тия, че тук го бях оставя, ще я взриви апартамента. О, да, тук да, бях направил. Това го обръщаш, сега погледни. Как се кажеш ти? Алеко. Алеко. Само натискаш ето и нещо ще... само натискаш старт, като виждаш балончетата, като виждаш, че почнат да излизат. Така, значи мярката е 1 литър, тук е 2 литра. Той. Така. Ей го, той нещо го потапяме във водата, няма никакъв въздух, как се мери сучката, той нещо в момента. Той готов ли си? Да. Подвиж балончета вътре, натискаш старт. Ай, старт. Така, ето. Дай. Сега, ето и нещо, за да може да направим сметката. А че е, виж сега. Е, първата мярка. Наколкото не са секундите, и сега ще празниш шенцето. Гледай сега къде на втора мярка штрак и получаваме сега, виж сега коя е сучката. Значи, ето, до тук направихме сметката. Така, 3600 секунди, това трябва да го разделим на 28 секунди и 12. Така, получаваме, но това е, нали, за бутилка. Умножаваме по 2, защото са 2 литра и получаваме 256 кубика. Мощността е, знаем, 559 вата, това трябва да разделим на то и получаваме 2,18 вата за 1 литър. Да. Сега слагаме я 13 секунди. Имаме 3600 секунди, трябва да разделим на 13. Получаваме 276,9. Това е когато е с, когато работи с клетката с вакуум. Така, паметта имаме 559 вата, делим на то и получаваме коефициент 2,02. Това са 2,02 вата за 1 литър газ на минута. Така, това го вкарваме в памет C. Това нещо и 7577. Това делим на третата памет и получаваме коефициент 3,75. Да, това е. Сега за ви обясним, виж сега. Това нещо ще го направим е така. Ей, он е четвъртия предпазител, изключи го ти. Виж, да, смахни го. Смахни го, да, смахни го. Хоп, спряха ли балончетата? Да. Дигни го нагоре се. Това е, за да не си помислиш, че вътре има въздух под налягане и да, правя някакъв вид измама. Нали, не искам да се пали той нещо. Ето го гъста, която тече.
Това е браво на газ. Това е браво на газ, да. Това е добив в момента, който се получава 4 литра и половина. С каква температура е в момента той? Нямаш информация или? 58 градуса. Когато го намалиш, това е лампата е някъде около 1 ват в момента. А пък в момента е това нещо, което се увеличава. Това нещо е 70 ват. Значи става тук са 1500 ват. 1100 кубика. Значи та аспирация е по-голяма от ново вибар в момента в Търно. Така, от тук второ захранване, оттам подаваме за скарата. Като ти искаш да спреш скарата, натискаш бутончето. Така, нали, той е в общи линии. Така, туалетното казанче с магнит вентил, натискаш си бутончето и дърпаш въвчица.